Здравейте всички, които ме гледате, аз съм OiKiroBG. Днес снимам Minecraft Amplified Survival епизод 2, но ще го кача като епизод 1, защото там първи епизод гласа ми се чуваше много тихо и реших да не го качвам. Общо взето слег две сгради в една и си направих дом. И снимам с шейдери и ми лаги много. Сега последната ми задача беше да си направя стъкла. Да. И сега много ми лаги с тия шейдерки и просто какво правя? Лопатката. И вижте, всичко е красиво. Там има горичка. Между другото, по-различното на Amplified Survival забравих да ви кажа е, че тук всичко е много по-планинско, равнинно, като в България. Има повече лак, но е по-забавно. Много е забавно. Толкова. Ще направо ще е така. Сега още не хайде бе. Това по принцип от хубавите шейдери е най-лек, най-хубаво, най-добре ми върви с него. А най-такъв дето е грозен и ми върви леко е картун. И това е много грозно според мен. Нали всеки си има собствен бестиална. Защо няма шоферта, ман, курва? Това е много грозно, според мен. Това ми е къщата. Няма да подкупа. И да, нали ви казах в последния епизод. Така стана, че много тъпо. А другия леко шейдер
направя сега. Сега. Как да го направя? Значи, тук това никой няма да го вижда. Тъй, че... Айде сега. Ще го измисля. Тука. Чакайте малко, ще запуша пауза влезе. Значи спекал се. Ай! Виж като ще да кажа желязото. Между другото, като говорим за желязо, също нещо да почва. Странно. Защо ми изхвърля? Пак ми изхвърля. Ето. Нали е той? Едва ли. Да, мисля, че е той. Няма защо съм... Няма значение. Да, според. Няма значение. Другото сървъра, на който искам да видя дали може да бие този свят. Но не е то креатив свят. Айде бе, колко време се... Добре. Това ще е за това.